Здравейте, аз съм Ивана Йовчева от Open Source екипа на VMware. Искам да ви разкажа за OpenFast, който е един фреймворк за билдване и деплойване на Serverless функции върху Kubernetes. Първо малко интродукция какво е Serverless, понеже може би не всеки знае. Това е още една абстракция над микросървисите. Идеята е, че ако за някаква цел на някой не му трябва нищо повече от това да напише една функция, реално може да напише само това, да я деплойне някъде, тя да си рънва, да я извика. И функциите са нещо, което е stateless и single purpose. Примерно, може функция, пускам и тока вкъщи, спирам и тока вкъщи, ако примерно, изляза. Няма нужда от сложна система. Човек няма необходимостта от сложна система или сложен application, за да напише нещо толкова малко и просто. OpenFast, всъщност първото нещо, което съществува като серверлес решение е AWS Lambda. И OpenFast е един проект, който е създаден 2016 година от Алекс Елис. Той просто е решил да пробва какво ще стане, понеже е ползвал AWS Lambda преди това, е решил може ли да пише функции върху Docker. И от тогава проекта е набрал много голяма скорост. Вече има 14 000 звезди в GitHub, спечели BOSI Award тази година през септември за най-добър open source проект. Има full-time екип, има доста production потребители, като Vision Bank в Испания, и Citrix и още доста компании го ползват в production. Идеята е, че човек за да пише функция да я ползва, не му трябва нищо друго, освен виртуалка или машина, на която може да има running Docker. И върху нея може да си деплойне стека на OpenFast, който е от различни микросервиси, като Gateway, Watchdog, които се грижат за комуникацията с функциите. Мога да се autoscale-ват при много голям invocation. И човек си няма ограничения на лимити, колко мегабайта му е функцията и така нататък. Тук е просто един пример как се билдва. Това, което всъщност се случва е, че функцията се билдва до Docker Image. Може да се пушва в Docker Registry, където се пази имиджа. Деплойва се към Docker Stack, където се използва публично и може да се ползва. И това е цикъла, който човек си едитва кода, билдва, пушва, деплойва и я ползва. Това е нашето комюнити, което доста расте прогресивно. Имаме още, освен OpenFast, направихме OpenFast Cloud, което всъщност той е съставен отново от функции. Това е интересно. Идеята е, че той е GitOps решение. Идеята е, че човек може да ползва само примерно GitHub, GitLab, да си държи целият код, който му трябва там и да не се занимава с билдване, с деплоймент, просто да си едитва кода и в момента, в който комитне и пушне промяна, автоматично всичко да се билдва и функцията да се обновява. Това, като става, има функции, които се грижат да тригърнат push event, функция, която ти билдва tarball от кода, после билдва този код, деплойва го към стека и човек за няколко секунди, докато трае Docker билда, реално я има running в средата, в която я ползва с промените. И така в момента предстои да има официално и workshop за Kubernetes, понеже до сега сме имали, който иска да пробва и който не е ползвал подобен фреймворк преди, има workshop в GitHub, той за сега е само върху Docker Swarm. В момента ни предстои пълната интеграция с GitLab на OpenFast Cloud. До сега беше официално само с GitHub, но вече има интеграцията, просто още не е релизната официално. Ако ви е интересно да научите повече за проекта, можете да се джойните към канала в Slack, където да задавате въпроси, който иска да контрибютва. Винаги сме отворени за нови контрибютори, за който е интересно. Може да пробвате уркшопа, който е в GitHub. И това беше от мен. Благодаря.